Тут това е от АТВ, мисля, че. Ямаха. Било в дръпни се, че там баш заставам да мога да го... Да не ма тръгаси. Стоп! Не! Стой! Леко назад. Дагай. Няма бе, дай се назад, не мини от тука бе. Не дай. Дай си, ти ще го миниш бе, човек. Лека само. Той балата няма задно да влезе. Предно няма, предно. Даде, предно. Антоне! Антоне! Много бавно. Много бавно с колата е. Само ще обърнеш бе, нищо няма стане. Дай. Дай още назад, дай. Стига! Леко. Стига! Не трябваше да я пуска до края, бе. Той не може от тук тръгна. Не може. Тръгва там горе на високо, бе. Пробвай с ляв направо. Стига, е така. Така. Давай. Пробвай да тръгнеш, ако не малко назад. Оп! За това горе. Аре. Ей, Ари, нови стара муза мини от къде ще е.